Когато се нагрее, започват промени, свързани с правилното подреждане на атомите, пак в рамките на шестоъгълника, само че те придобиват различни, по-разлати и неправилни форми. И затова казваме, че се преминава от кристална структура в аморфна структура. Няма правилен строеж на градивните частици. Няма някаква закономерност. Затова се казва, че стъклото спада към твърдите вещества, които могат да текат, т.е. нещо средно между особеностите на строежа на твърдите вещества и особеностите на строежа на течните вещества. Другото, което е много важно да се знае, че силиций е такъв елемент, че може да образува с много съединения, различни комплексни съединения и той не се разтваря във вода. Представете ли си какво би станало, ако силиция и неговите съединения се разтваряха добре във вода? Тогава този силициев диоксид, който е основна съставна част на пясъка, просто при досег с водата ще да се разтвори, т.е. пясъка нямаше да съществува във вид, в който го познаваме. Особеността на силиция и на силициевия диоксид е това, че установено е, че има големи залежи от това съединение в земната кора и в момента научният спор е къде има повече силициев диоксид. В земната мантия или на земната повърхност. Освен това, прочетох наскоро за особеностите на пясъка, който е изследван на повърхността на Марс. И това е може би едно предизвикателство към вас, като автори на тази презентация, да научите нещо повече и да представите нещо повече за този пясък на Марс. И другата особеност на силиция е, че той подобно на въглерода може да образува вериги, силициеви вериги. И още когато бях студентка и имах такава тема, силиций, на изпита по неорганична химия, заключението на моята презентация за този елемент беше, че ако има живот извън нашата планета, то той може би е на основата на силиция, защото силиция, подобно на въглерода, образува вериги, което е в основата на живота на Земята. Благодаря.